Периоди на протичане на атопичния дерматит. Първи период на атопичния дерматит. Започва най-често между 3 и 6 месец след раждането и продължава до 3 годишна възраст. Засяга кожата на лицето, бузите, брадата, челото, по-рядко окосмената част на главата. Проявява се с зачервяване, пъпчици и мехурчета, като кожата около устата остава гладка, без екземни прояви. По-късно подобни обриви могат да се появят по шията, флакътните и коледни гънки. Почертана е склонността към ексудация и мацерация. Детето плаче и си търка лицето с ръчички. Наблюдава се склонност към дихателни спазми при плач, които водят до посиняване на кожата. Постоянният и трудно преодолим сърбеж прави децата неспокойни, нарушава съня и апетита им. Втори период на атопичния дерматит. Наблюдава се между 3 и 10 годишна възраст. Проявява се с хронично рецидивиращи, сезонно зависими обриви в големите гънки на тялото, китките и пръстите. Представя се с зачервяване, инфилтративни, папулозни обриви и уплътняване и загробяване на кожния релеф. Сърбеж и склонност към инфекции. Екземните прояви могат да се редуват с матични пристъпи. Ясно се проявява атопичната характеропатия, протичаща слесна ранимост, плачливост, трудности при съсредоточване, и адаптация, неспокойствие от сърбежа, конфликтност и агресивност. Трети период на атопичния дерматит. Проявява се след 10 годишна възраст до пубертета и при възрастни. 25% от случаите продължава с хронично рецидивиращ ход до края на живота. Кожата е суха, преобладават сърбящите, папулозни елементи и загробяване и оплътняване на кожния релев в гънките на крайниците и на удобни за разчесване места. Пациентите често се оплакват от бесъние, умора и невъзможност за концентрация.